За да избегнат инциденти, родителите не трябва да позволяват на децата си да носят със себе си скъпи мобилни телефони и големи суми пари за джобни разходи. Млъкни. Дима, успокой се. Телефонът ни изчезна точно когато ти си тръгна. Училищна ваканция, епизод 3. Дима, още ли лежиш? Так му се събудих. В 9 сутринта? Да. Хайде, приготвяй се. Банският ти вече съм го Какви приготвила. бански? Капални? Дима, какви са тия А въпроси? защо ми трябват? Защо си ми толкова безхаберен? Наистина не те разбирам, мамо. Днес в класа отивате на море. Защо аз трябва да помня, а ти не? Ама никой не ми е казал. Никой не му казал. Трябва да се слуша по-внимателно. Сериозно, не си спомням такова нещо. Стига вече. Какво каза? Дима, трябва да тръгвам за работа. Панските хвилета са сложени в раницата. Без надзора на Владислав Павлович, без влизане във водата. Ясно? Ясно. Не дай си Боже някой да се оплаче от теб. Ще те върна обратно Да при баба по-скоро ти. отида при баба, да съм по-далеч. Какво каза? от теб. Нищо, чао. Здравейте на всички. Привет. Хей, днес на море ли отиваме? Май да. А кога се каза това? Вчера, когато четохме книги, Владислав Павлович дори после се обади на родителите. Оле, защо не си спомням това? Не знам. Поне ще отидем без мажоретния клас, нали? Ами Владислав Павлович каза, че не иска да ги вижда. Тогава супер, те много дразнят, особено на тези момичета. Нормални са си момичетата. Нормални. С нощи си пише с една от тях, сигурно е влюбен. Изобщо не съм се Сериозно, влюбил. те са гробянки. Нормални са. Ясно. Добър ден, деца! Добър ден, Владислав Павлович. Готови ли сте всички? Да. Надявам се всички сте взели бански. Владислав Павлович, Слушам те, нали Димитър. ще ходим на море без мажоретния клас, нали? Както ви обещах, повече няма да ги виждаме. Владислав Павлович, няма ли да им отмъстите, че ви повредиха колата? Между другото... Александър, знаеш ли, разсъждавах и реших, че отмъщението за слабите. А ние с вас сме силни и умни, нали така? Ами да. Ха-ха-ха. Хайде тогава да не губим време с празни приказки. Надявам се всички умете да плувате. Ами не. Ще измислим нещо, тръгваме, хайде. Владислав Павлович, взели сте палатка? Ами да. Ние да не сме дошли за преспиване. Димитри, палатката не е задължително да е за преспиване. А за какво друго? Ето, навън е горещо. Ако искате да се скрите на сянка, имате палатка. Ами в палатката ще е по-горещо, отколкото навън. Кой ти го каза това? Аз между другото бях скаут и ходех на походи на твоята възраст. Повярвай ми, палатките винаги са ни спасявали. Сериозно? Сериозно. Владислав Павлович, а за какво е това месо? Ами кажете ми, какво ще ядете, водорасли ли? Не. Значи това е. Аз мисля за техните стомаси, а те знаете ли? Правят се на интересни. А децата са прави, Владислав Какво? Павлович. Добър ден на всички. Добър ден. Олег Евгеньевич, вие да не ни следите? Виждам, че обичате да се фантазирате, Владислав. За какво говорите? За това, че в палатката ще бъде по-горещо, отколкото навън. Сигурен сте, че сте били скаут. Вие всъщност не отговорихте на въпросът ми. Следите ли ни или не? Ние не, а за вас не знам. Ние дойдохме с децата на море и избрахме най-отдалеченото място. А ние също сме с децата на море. И също избрахме най-отдалеченото място. Така че става въпрос. Кой го следи? Според мен си позволявате твърде много. Значи така. Ние отиваме на нашето страхотно място, без вас. А вие правете каквото искате. Както знаете, Владислав Павлович, както знаете. Както знаете, следвайте ме. Тук ще разположим нашия мини лагер. Владислав Павлович, може ли да съчетаем нашата почивка с тези мажоретки? Сам. Интересно ми, от кога сте приятели? Владислав Павлович сем се е влюбил в близначките. Не говори глупости. Сам това вярно ли? Не, Владислав Павлович. Ако е вярно, може спокойно да се присъединиш към Олег Евгеньевич. Наистина ли? Какво? Ако не уважаваш своя учител и си готов да пожертваш приятелството в класа, моля. Владислав Павлович, извинете. Но това е нашето място. Изобщо не ви разбирам. Нямате ли достатъчно пясък или нарочно се заяждате с нас? Пясък има, но децата искат да се разположат тук. Деца, стойте тук и не мърдайте. Владислав Павлович ще се върне след 2 минути и ще реши проблема. Аха, искате да се биете с мен? Какво говорите? Само ще си поговорим. Добре, давайте да пробваме. Наистина ли ще се криете в тази палатка от слънцето? Момчета, не им отговаряте, те ни На провокират. кого си нужен, за да те провокира? Мокнете. Дима, успокой се. Какво? Казвам ти, успокой се. Най-после да има поне един адекватен сред тях, Сам, какво нали ти е? сам?
А защо му затваряш устата? А защо ни унижават? Не ни унижават, може би наистина това е било тяхното Сериозно, място. тук пясък колкото щеш. И какво от По това? принцип не смятам да ви отстъпам мястото до пясъка. Значи, че се къпем на едно и също място. Правете каквото искате. Това е чудесно. Деца, това е нашето място. Може да се настанявате, кампирайте. Бандите тук ще разпънем чадъри и ще почиваме тук. Борислав Павлович, може би все пак трябва да им отстъпим място. А може би кола да им подарим? Може да подарите, ние не сме против. Може да подарите. Значи така, Александър, Дима и Сем, сгубявайте палатките. Сем е старши, останалите по мен с дърва. Момичетата и Жора, настанете се тук и разпънете чадъри. Останете по мен, да вземем багаж от колата. Вие някога сглабили ли сте палатка? Аз? Не. И аз не съм. Оставили на кадърниците да сглобяват палатката. Аз съм сглобявал. Какво? Може ли да ви помогна? Благодаря, сами ще се справим без Може вас. ли да помогнете, ако знаете как? Сам, ужас. Какво? И сами можем да се справим. Ами мислим, че сам нищо няма да направиш. Ако не се местя, ще се справя. Тогава покажи. Какво да показвам? Как ще го направиш сам? Отделете си. Дима, дръж си устата затворена. Сам, какво ти е? Казвам ти, дръж си устата затворена и иди по-добре помогни на Владислав Ти сериозно Павлович ли? да събере дърва. Да, отивай. Благодаря ти сам. По дяволите, сам тъп ли е? Те си го използват, защо не го забелязва? Така, не разбрах, защо стоиш тук? Казах да сгубявате палатката. Борислав Павлович, вече аз го биха. Наистина? Браво, а пък какво правиш тук? Дойдох за вода. Не взехме ли вода с нас? Ами не съм видял там. Странно, аз я видях до палатката в ходилната чанта. До палатката? Може би просто не съм я забелязал. Хайде да проверим тогава, след като не си я видял. Добре. Ето я, водата е тук. Както казах, не я забелязах. Димитри трябва да си по-внимателен. И така, кой е отговорен за огъня? Може би вие? О, точно, огънят не е играчка за деца, помня. Борислав Павлович, мога ли да поговоря с вас за малко? Не, Олег Евгеньевич, няма да разговарям с вас. Аз мисля, че трябва да поговорим. Преди да повикам полицията. Полиция? Какво, извинете? Какво се случва? Така че мисля, че трябва да поговорим. Стойте тук, не мърдайте. Ела да поговорим. Какво се случило? Не знам. А защо говориш за полиция? Може да е шега. Не знам. Дима, Да? взели телефона на момичетата. Какво? На момичетата е изчезнал телефон, ти ли си го взел? Не съм. Как лъжеш? Не лъжа. Олег Евгеньевич твърди, че се е тръгнал, когато всички са разпънали лагера, така Да, ли но е? просто си тръгнах. На нас телефонът ни изчезна в момента, когато ти си тръгна. Не съм пипал вашия телефон. Провери в раницата му. Честно ви казвам, Владислав Павлович, нека другите докажат, че не съм пипал телефона. Сам ти беше старши, какво правеше Дима? Не знам, Владислав Павлович, сглабяхме палатката и той си Сам тръгна. стига. Разбрах. Дима, покажи раницата. Владислав Павлович, честно ви казвам, сам кажи истината. Не знам, Владислав Павлович. По дяволите. Дима, къде е твоята раница? Тя е до палатката. Сега ще видим. Казвам ви честно, не съм пипал телефона Много ви. се надявам, че в раницата няма телефон. Няма да има. Ага. За съжаление, Павлович, надеждите ви не се оправдаха. Как така? Не съм го взимал. Значи какво излиза, Павлович? Във вашия клас има крадец. Не съм крадец. Олег Евгеньевич, не може ли някак да решим тази ситуация? Много ми е неудобно за децата. Ако има някой, за когото не бих си помислил, то това Не е съм Дима. аз, някой ме натопил. Не съм пипал телефона. Павлович, разбираш ли, че това е кражба, а кражбата не може да остане безнаказана? Стига да е. Разбирам, но може би можем все пак... Не, Павлович, хайде да повикаме полиция. Не е нужно да викаме полиция. Аз знам кой го направи. Сам? Какво правиш? Не беше Дима. А кой тогава? Беше Жора. Какво, Жора? Аз? Тоест искаш да кажеш, че от моя клас някой е откраднал телефона и го е сложил в раницата на вашия Дима? Да, видях го. Вие казахте, че нищо не сте видели. Дима се тръгна, защото го обидих. А в този момент Жора сложи телефона на момичетата в раницата му. Значи излиза, че децата ви се занимават с кражби. Можете да проверите раницата на Жора. Той дори е свалил копачките от гумите на колата ви, Владислав Олег Павлович. Евгеньевич, излиза, че аз трябва да викам полиция. Мисля, че можем да минем и без нея. Ще се разбера сам с моите деца. Така ли казвате? Опа. Сем, защо не каза веднага, че не е Дима? Не знам. Влюбих си се, а? Слушайте ме, деца, любовта е хубаво нещо. Но никога не трябва да пречи на приятелството ви. Ако някое момиче ви настройва един срещу друг, то тогава тя не е най-подходящото момиче. Вината е моя. Извинете. Няма нищо. Дима, и на теб се извинявам. Всичко е наред. Разбирам те. Владислав Павлович, а къде ще ходим следващия път? А вие къде искате? Ами майка ми каза, че ще ме праща при баба ми. Ще измислим нещо. Владислав Павлович, а скоро ли ще станеш шашлика? Александър, нали уж не искаше месо? Нали си по водораслите? Ха-ха-ха-ха.